бъдещето. Здравейте, госпожи и господа, съм Юлияна Караатанасова. Продължава нашата традиция в ефира на Класик FM да ви представям млади български таланти. Днес за вас ще свири Александра Иванова. Тя е завършила специалност пиано в Националното музикално училище Любомир Пипков в София при Мариана Шикова и Атанас Куртев. В момента е във втори курс в Националната музикална академия Панчо Владигеров при професор Йовчо Крушев. Валс опус 69, номер 2 в си минор от Фредерик Шопен. Чухме изпълнение на Александра Иванова. Младата пианистка е студентка във втори курс в инструменталния факултет на Музикалната академия Панчо Владигеров в класа на професор Йовчо Крушев. Тя е носителка на трета награда от първия международен конкурс Млади виртуози камерна музика през 2004 година. Също специална награда за камерна музика на петия Балкански фестивал Арт Амфора. И през 2005 получава награда от Министерството на културата на Република България за творчески постижения. Добре дошла, казвам на Александра Иванова в студиото на Класик FM. Благодаря. Александра, ти си изнасяла доста самостоятелни концерти, имаш записи по телевизията. Твоето творческо амплоа, твоите предпочитания към дадени композитори. Аз виждам, че обичаш да свириш Бах, Шопен, Менделсон, Равел, Дебюси, Шуман, Барток. Явявала се на конкурса Барток. Но все пак, като че ли малко студенти, млади музиканти проявяват творчество, интерес към българско творчество, към български композитори. Така е. През
Миналата година, на 16 май 2007, ти участва в един концерт, посветен на 85 години от рождението на Александър Райчев. Да. Как получи поканата за участие в този концерт? Поканата получих от дъщеря му Румяна Райчева, която ми предавала полифония в музикалното училище в София. Фактически тя ми предложи да изсвиря цикъл 10 пиеси за пиано, който не е много изпълняван. И до сега не бях свирила Александър Райчев и не знаех дали така ще ми допадне, но в последствие много ми хареса и даже реших да издам диск с цялостно представяне на неговото клавирно творчество. Всъщност този български композитор посвещава по-голяма част от своите творчески идеи не на клавирно творчество, на симфонична музика повече. Да, и на камерна музика. Какво ти направи впечатление в този цикъл 10 пиеси за пиано? С каква техническа трудност, какви емоции има в тези пиески? Този цикъл не блеси с някаква техническа трудност. В него ми допадна това, че всяка пиеса представлява едно петно от картина. Аз така си представям нещата. И това е именно трудното, да може всяка пиеса да бъде хем отделно петно от картина, хем да бъде част от едно цяло. Как си представяш един бъдещ компакт диск с клавирни творби на Александър Райчев? Имаш ли идея какво ще включи като произведения този албум? Освен 10 пиеси, смятам да включи и от младежкият албум, който е в 2 свитъка. И това е всъщност, той няма голямо клавирно творчество. Както вие казахте, основно твори в камерно-симфоничните жанрове. Нека да чуем сега откъс от 10 пиеси за пиано от Александър Райчев в изпълнение на Александра Иванова.
Чухте отказ от 10 пиеси за пиано от Александър Райчев в изпълнение на Александра Иванова. Имена от бъдещето. Младите таланти на България слушате в Имена от бъдещето, предаване по Класик FM радио. Александра Иванова гостува при нас днес. Тя е студентка във втори курс в инструменталния факултет на Музикалната академия при професор Йовчо Крушев. Заедно с това учи в теоретико-композиторския диригентски факултет, специално с музикознание. Александра, какво те накара да следваш паралелно двете специалности? Как теорията помага на изпълнителя на сцената? Аз смятам, че инструменталният факултет не би дал толкова познания сам по себе си, а теоретичния развива музиканта в всестранни фактори. Избрах специалността музикознание, по-точно история на музиката, тъй като много ми допада този стил, който се придобива. И смятам, че един пианист трябва да бъде, как да кажа, всестранно развита личност. Не само да мисли пианистично, а и хармонично, и полифонично, и така нататък. Музиката на Александър Райчев е много интересна, много светла, бих казала, в този цикъл, който ти изпълни. Какво ти прави впечатление в сравнение с останалите български композитори, чието пиеси ти си свирила безспорно? В сравнение с Панчо Владигеров, например, при него има виртуозна техника и така нататък, но при него липсва тази простота, която присъства при Александър Райчев. При Александър Райчев простотата и тези обръщания на интервалите кварта в квинта и обратно, това е... Аз, както казах, ги сравнявам с петна от картини. Не бих могла да ги сравня с нещо по-прекрасно. Александра Иванова слушаме с 10 пиеси за пиано от Александър Райчев. Какви са, Александра, твоите мечти за професионална реализация след като завършиш Музикалната академия? По принцип аз не бих живяла в чужбина. Мисля си за специализация. Година-две и след това да се върна в България. Въпреки, че в България за един музикант е много трудно да се реализира, аз не мога да си представя да не работя в България. Всъщност, това, че се обръщаш към творчество на български композитор, в случая Александър Райчев, може би ще открие една ниша за твоя изява на родната сцена. Предвиждаш ли да продължиш тази тенденция в своето развитие на изпълнител? Да, особено бих искала да изпълнявам клавирни произведения точно от композитори, които не са характерни с клавирното си творчество. Това ми се струва много интересно. И предизвикателно за теб самата. А публиката как приема подобна музика? Твоето впечатление? Всичко ще се разбере, когато си издам диска. Тогава предполагам, че
Предполагам, че хората много ще го харесат, тъй като не са свикнали да слушат Александър Райчев в това негово амплоа, клавирното му творчество. Александра Иванова, очакваме нейния бъдещ компакт диск с клавирни творби на Александър Райчев. Сега оставаме с 10 пиеси за пиано. Чухте откази от 10 пиеси за пиано от Александър Райчев. Изпълнение на младата пианистка Александра Иванова. Днес тя гостува в Имена от бъдещето. Благодаря, Александра. Желая ти успех. И аз благодаря. Имена от бъдещето.